Здравейте хора, вие сте отново в моя канал. Съжалявам, че много не снимам, но просто няма как. Да, сега ще избера някоя игра и ще играя на нея. Аз мислех да играя на Brookhaven, но не знам. Мисля на тази, тя е по двойки, но дано да има двойка. Защото ако няма с кой просто да играя и това ще е много тъпо. Ако моята най-добра приятелка можеше да играе с нея, но тя не може да играе сега по някаква си причина, която да. Добре. Май сме по двойки, като гледам. По двойки, както викам. Добре, тук са двама човека. Те са по двама, ами никой няма да... Добре. Няма много да говоря, защото няма как. Нещо става. Не знам това вече какво стана на нея. Хора, не знам. Нищо не знам. Тя умря ли? Какво направи? Не знам. И аз. Това е пари, нали? Да. Пари и това, но... Добре, това момиче остана там, вместо да падне и да бъде с мене. Ами, мисля да се... Такова... то е време да се убия. И после от начало... Не знам. Тук е един човек. Аз всичко ли мога? Ага. Разбрах. Вече са двама, но вижте как ти чакат. Аз как ще игра така? Оф. Добре. Сега двете. Добре. Тя е много добра на това. Аз не мога да скачам. Добре, аз винаги така гадно скачам. Гледайте. Ужас. Човек, помогни ми, моля ти се. Ехо. Аз тук ще се пребия нещо. Добре. Сега пак ще се гръмна. Да, разбрах. То как ме бута, казвам ви. Много дразнещо понякога. Само да не ме бутне, че... Съжалявам, че много не говоря, просто не мога. Скачай. Нареди ми стълбата. Аз ще взема ето това, защото винаги съм зле в другото. А това момиче, видяхте ли въобще какво направи? Да, браво. Ама исках да е...
Оф. Добре, сега сме в ниво 2. Добре. Само да не се бутнем, че тогава става лошо. Да ме изчакаш, защото е по-добре. Чакай. Ужас. Много съм зле в такива неща. Добре, какво направих сега? Ама аз съм тук. Добре, скачаме. Този защо по водата? Но не разбрах какво правят, но айде. Добре, сега хора, да знаете, че няма да бъде дълго това видео, защото... Защото ме дразни това нещо. Само непрестанно трябва... Все едно съм натиснала нещо, все едно натиснах жълтото нещо, жълтия под, а не аз съм на на розовия. Сега май го натиснах. Добре, тук ще застана. И аз съм така толкова зле. Паднах, ама и аз не знам, защо паднах. И така да й помогна, но всъщност... Наистина ще се гръмна. Аз защо плиснах сено във вода? Винаги нищо не става. Тая вода много ме дразни, не знам. По-добре да е нормално. Има една друга игра по-готина за мен поне. Тя е и по-лесна. По-трудна, обърках се. Тази е по-лесна. Не мога да се кача. Не ми казвайте, че просто не мога да се кача сега. Ето. Добре, просто да пробваме ето така. Къде са тези? Колко пъти трябва? Много съм зле в това. What? По-добре да сме две и просто е така да си... Да седим. Какво прави? Така по-лесно ли е за мен? Не, но айде. Така ще седим. Не ми пречи. Това момиче ли е било? Да, момиче било. Това какво направи? Къде въобще? Добре, успяхме за сега. Скачай. Добре, браво. Какво направи тая сега? Ето много надалече. Майко мила, много се ядосвам така. Значи аз му казвам, но той не разбира. Защото няма как да разбира. Много се ядосвах. Това беше много гадно. Значи той можеше да седи, не стига, че аз толкова бързо трябваше да скоча, за да не мръдне. Ама той така мръдна. Айде. Браво! Стой. Ето да се махне. Добре.
такова. Сега ще свърши ужасно. Оф, много ми е сложно. Оф. Добре, не знам, тая игра не я разбирам. Не знам защо, но не може да я разбера. Не мога. Трябва много да внимавам, защото иначе не знам. И някой трябва ли да ще ми помогне ли? Ехо, този човек. Ехо. Опс. А това момиче не ме изчака. Ехо. Никога не мога да ми помогнат. Винаги аз съм от тези, които... че на мен никога не могат да ми помогнат просто. Аз си чакам, но нищо не става. Няма да помогне да дойде. Мисля, че имаше тук една българка, не съм сигурна. Ехо. Как ще скоча на това? Не ми се играе просто. Хич не ми се играе. Може ли да влезна в това? В това също не мога да влезна, нали? Ага, добре. Само тук май. Или къде беше? Е, тук. Дай, той си чака там. Аз няма да им помогна на този. Първо щях да се паднах от него в играта. И той къде отиде? Този ли беше? Не помня. Не беше този. Добре. Ние тук ще отидем, дори вече да сме го направили. Айде бе. Благодаря, миличка. Айде. Добре, айде, че... Ами хора, аз ще се махам. Няма повече да играя на тази игра, защото просто нещо не става. Не е моята игра. Харесате това видео, абонирайте се за канала. Съжалявам, че така говоря, без да искам. И да, пишете на коя игра да играя, защото аз наистина не знам. Може би на Adopt Me, мога на Барби, Оби, мога на... Не искам на това. Може на Door, само тази игра не я знам. И да, може на Hide and Seek или на Princess Tukun. Каквото искате. Или пък на това Squid Game. Не знам, кажете и... Да, чао, обичам ви.